Защо избрахме алуминиева дограма на марката Reyners? Над 40% от фасадата на Aurora Residence е остъклена, което превръща дограмата в ключов елемент. След обстойно проучване и сравнение на водещи алуминиеви системи, оптималният избор беше Reyners. Профили с висока носеща способност, стабилна геометрия и прекъснат термоност. Това осигурява отлични изолационни качества и дълготрайност в сравнение с стандартните системи. Не на последно място, монтажът без пробиване запазва напълно характеристиките на дограмата, като предварително около нея се монтира хидроизолационна лента. Изборът на троен стъклопакет от нискоемисионно, бяло и високоенергийно стъкло и аргон в камерите между тях гарантира соларен контрол, висока термоефективност без енергийни загуби. Резултатът е значително намален външен шум и комфортна среда за хората, които ще нарекат Aurora Residence свой дом.